Забелязали ли сте как работи това? Казвате си, само едно парченце шоколад. И след 5 минути осъзнавате, че дояждате целия шоколад, а ръката ви вече посяга към втория. Познато ли ви е? И не сте слаби. Волята ви си е наред. Просто мозъкът ви е хакнат от най-хитрия хакер в историята. Това вещество е скрито навсякъде, от хляба до любимия ви сос. То поема контрола над емоциите ви, съня ви и дори външният ви вид. Но какво ще кажете, ако ви кажа, че само след 30 дни ще се събудите като напълно различен човек? Представете си, ставате преди алармата, кожата ви се изчиства без скъпи кремове, а мозъкът ви работи толкова ясно, сякаш са сменили стария ви хардуер с най-мощния процесор. Ще извървим този път заедно, от първите часове на абстиненцията до пълната свобода. Повярвайте ми, това, което ще се случи с тялото ви на 14-тия ден, наистина ще ви шокира. Нека бъдем честни. Да се откажеш от захарта не означава просто да спреш да я слагаш в чая си. Истинският капан е в това, че тя е скрита там, където най-малко я очаквате. Купувате си полезно кисело мляко с 0% мазнини, а в него има повече захар, отколкото в една поничка. Вземате кетчуп или консервиран грах и там отново е тя. Производителите я наричат с десетки различни имена – декстроза, малтодекстрин, сиропи. Защо? За да създадат точката на блаженство. Това е моментът, в който рецепторите ви буквално полудяват от удоволствие и ви карат да купувате още и още. Представете си, че захарта е ефтино и мръсно гориво. Когато я изядете, вътре във вас става истински взрив. Панкреасът ви в паника изхвърля спасителния хормон – инсулин, за да потуши този пожар. Инсулинът бързо разнася захарта по клетките, но когато тя е твърде много, клетките затварят вратите си. Къде отиват излишъците? Превръщат се в онези меки мазнини по корема, които е почти невъзможно да изгорите с тренировки. Но най-трудното няма да бъде фитнеса, то ще започне в главата ви 6 часа след отказа. В първите часове сте позитивни, но веднага, щом нивото на захарта падне, идват кредиторите. Към вечерта на първия ден официално ставате най-нервният човек на света. Мозъкът ви изисква своята доза радост. Знаете ли защо през първата нощ е толкова трудно да заспите? Тялото ви е свикнало да се изключва само след вечерният удар със сладко. Сега то трябва да се научи да се отпуска само. Ако сте заспали и не сте изяли някоя бисквитка, вече сте победили в първия рунд. На третия ден може да ви заболи глава. Това е нормално. Тялото ви пренастройва своите заводи да изгарят мазнини вместо захар. Но погледнете се в огледалото на петия ден. Ще забележите, че лицето ви е станало по-слабо. Турбичките под очите са изчезнали. Защо? Захарта е като магнит за водата. Спирате я и излишната вода просто се изхвърля от вас. Вие не просто отслабвате, вие се отпушвате и започвате да изглеждате по-свежи, отколкото след отпуска. Вкусовите ви рецептори се събуждат. Обикновената ябълка сега ви се струва по-сладка от всяка пастичка. През втората седмица магията продължава. Помните ли онзи сънлив час след обяд? Когато хапнете и искате просто да легнете и да не ставате. Забравете за това. Вашата енергия вече е стабилен и мощен поток от сутрин до вечер. Мозъкът ви се изчиства от мъглата. Започвате да мислите по-бързо, паметта ви става по-остра. На 10-тия ден кожата ви ще ви благодари. Възпаленията и омазняването изчезват, защото хормоните ви вече не играят по свирката на захарта. Към четвъртата седмица разбирате основното. Гладът за сладко изчезна. Можете спокойно да гледате витрината в сладкарницата и да не чувствате абсолютно нищо. Вече не сте роб на системата. Вкусовите ви рецептори са чисти, а енергията ви е стабилна. Резултатът – няколко килограма по-малко, ясна глава и спокойно настроение. Вие не просто се отказахте от десерта, вие си върнахте правото сами да решавате какво и кога да ядете. 30 дни ще минат така или иначе. Можете да оставите всичко както е или да проверите на какво сте способни всъщност без този хак. Ако сте готови да опитате, напишете в коментарите. Започвам от утре.
В следващото видео ще разгледам подробно онези скрити имена на захарта върху етикетите, които ни карат да купуваме отново и отново. Абонирайте се, за да не пропуснете този списък и да не се откажете още в началото. До скоро в новия ви живот!